другари, аз съм Пламена, това е... Опа, извините. Кетмания 2012. Малко е стар, чакай, ама пак ще играем. И нека да започнем, ще играем кралско наред с... какъв е този бахти на цепения. Ще играем United States. И ще сме с... Пуяка, Рей Мистерио. Също кой сме? Не го познавам. Рей Мистерио и... Stone Cold. Какъв е това? Не го познавам, нека започваме. Брига, капе. Уй! Мали, как му събори той? Не в ташките. Майко, да сме удари в ташките. Сега ти имах майките аз на тебе. Силе. И гати кръка. Какво? Юхи, бахти краката рече на този. Мишка. Не, брат. Майко, този каталаса. Сега ще покажа аз на тебе. Сега... Кога направиха? Кога направих това? Че да направя ножички. Не ножички, ми въженца. Не. Не бе, стани. Моля се. Не така. Не, проблема е най-стига, бе. Не остава да стана. Нека че е баса аз на тебе. Ко? Как му удари. Разкрити ножичките. Искаш туша. Вейко! Дай. Не. Стига, моля се. Сега ти бах майката, аз на тебе. Елам ти. Уху, това коча глава му фърлях. Стига, бе. Падай! Сега ще пробвам да фотка. Излагация. Как маса барата? Мирга. Стига, не! Майка ти ще ебаше аз на тебе.
искаме бахти стол. Вземем стол. Какво прави точно? Стола. Виж какво гадно се вижда. Има бяло около него. Гледах графиката. Да се оправят кетча. Забравихте да се оправите кетча, ама нещо, моите момиченца. Как ми се ака? Не мога, поведи един час. Лей. Сега да ми на гъза. Бах ти идея. Гъзли. Защо не бяха дошли хората? Не знам. Лед това не беше красно, да? Добре, това ви за днес. Надявам се да ви харесва, ако така дайте му един палец нагоре. За да правя още такива клипове, абонирайте се и не ги изпускайте. Няма да... Не, нищо. Ай.